Хора, за първи път снимам на мини игри. Втори, може би. И днес ще играем. Може би да играем Minecraft Build Battle. Няма да е така. Днеска мисля да поиграем малко Skywars. Или пък нещо от сорта. Например като Build Battle-ите. Да, но днеска ще поиграем малко мини игри. Ако не изключат, просто нямам думи. И е така, почваме. Днеска ще играем мини игри в Minecraft. Виждате на най-новата версия 16. Просто Join the Game не става. Така, сега отиваме малко до лека, който лек е тука. Да, ето, крипър имаме, може да се випнем, ето. TNT крипър, випнахме се. Може да имаме вече кита на TNT крипъра. Сега отиваме при това, тука. И не пуска в снежен байом. И аз първо трябва да видим. Тук имаме Уело. Окей. Имам Iron, може да си направя Iron Sword. Само че ми е чудно тия как не са станали снежни човеци. И ето ме дисконектват от сървъра пак. Това ми е много тъпо. Дисконект от сървъра винаги го има. Просто нямам думи. Ще се опитаме втори път в сървъра Build Battle. Ще се опитаме втори път и да. Нека да влизаме. Само че тук трябва да отидем да се випнем. Къде са крипъра? Ето ги. Ето ги там. Тук се продават някакви неща. Там има Уело. Чекайте малко. Тук какво има? Уело, Грен, Буе. Добре. Join the game. Вече се логнах. Имаме 90 секунди да влезнем. Влизаме. Този път аз съм от буето и вече трябва просто сам си реша. И виждаме тук един хубав байом вече. Какво има тук? Да. Виждаме байомчето. Само че тук, доколкото си спомням, имаше капани в тия сгради. О, чист! А някой тук ще оставя бокуците и аз ще си ги оставя. Само компаса ми трябва. Да, тук са намерили пещера някаква. Аз съм също от буето. Сега се надявам да не ме дисконектват. Да. Тук байома виждам, но всичките обират дърво, като не видели хора. Просто всичките от тук обират дърво, като не видели. Просто аз имам едно дърво и те го обират, като седно не са видели дърво. Ето сега, тук ще сложи до мене крафтинг тейбъл и може да ми го вземе. Бах и гахти на халните. Недоволници, бате. Един крафтинг тейбъл. 8 дърво ни остава. И една кепка. Ако искаш, ще взиме го. Да бе, ще си го взимаш. Крафтинга си е мой. Аз си го бях взел. Виждате, някои хора ме питаха в коментарите, защо не играя с текстура. Не играя с текстура, защото новите неща в Minecraft не могат да се видят и ги няма на тази текстура.
9,25. Добре. Добре. Да съберем малко камък. За кирки. 3 стига ли? Оти. 5 ни трябва. 5 камък. Хора. 5 камък. Остава ни 5 камък. 5 камък. Махни се. 5 камък. Окей. Това се среща. Компасът само. Бъгна се. Добре. Съжалявам, мачката ми мяка. Отвънка. Защо мякаш сега, бе? Добре. Превръщаме ги в пръчки. 3, 2, 1. Стартинг. Почваме се крия. Аз почвам да се крия, защото почват да идват някакви и да се бием. Аз имам каменен меч. Нямам айрън. Затова трябва да се крия. Защото те могат да имат и даймонд. Може да имат и Diamond Sword. Аз се притеснявам. What? Притеснявам се да няма Diamond Sword, иначе... Тук има малко коблестон. Да го знаем. А така ще се кача на покрива. Никой да не ме гледа. Ей, ти ли си тук на покрива? Ей. Night jump. Добре. Идва зелен! Трябва да ги... Има син човек. И аз първо ще му излезна с брадвата, бате. Крейтнах си една брадва. Мари, гробището ще е напълнено с теб. Муа. Гуест. Зелен. Не! Убихаме. Убихаме всяките неща. Не бе. Така, хора, отивам да се випна в Крипъра и ще направим още една игра. И после ще... Епа. Не може... Ето. Екстра VIP. Стартинг. Започваме с едно поле. Чувал съм, че на такива полета може да се намират и диаманти, като щупиш леда. Но може да не съм разбрал правилно. Как да се измъкна? Все още и още не знам. О,
ОТФ, бе! Не мога да се измъкна. Айде бе. Излизам от този мап. И да, хора, това ще е за този клип. Ако ви хареса, абонирайте се. Дайте палец нагоре за моя канал. Абонирайте се. Това беше от мене. Аз бях Христо. Просто FicePlay 2BG FIFA Gamer. Чао!